Ти си гей. Аз съм точно с БГ. С мен е Петър Бест. Играе Радом Минигеймс. Тейм. И... Това е миксъп. Тука! Yes! Вау, това беше Миксъп. Доста интересна Миксъп. минигра. Не, миксъп. На това! Стъпах, да. Фака, това е баси интересната игра, ама много рейджвам. О, мага, залагна ме. На това! О, брат. Мале. Браво. Това става все по-бързо и все по-бързо, хора. Мисля, че това нахти смисъла на играта. Къде? Ето го! Стъпах. Яле, падай, бе! Иди не Някой падна. я да падни! Да, брат. Пълното и. Пак сме всички. Стига, бе. Не! Ай, стига, бе, what the fuck? Е така! Давай! Пак сме всички. What the fuck, брат? Не можем да се намерим. Където На кое? Не, аз! Мале! Мале, последния момент. What the fuck, не много сме добре. Ами, късметно начинаещи човек. Ай, падай, бе! Паднахме ни двамата. Ни двамата, как става това? Олаг. Еми, ГГ за този минигейм. Да. И ще се видим следващата минигра. Да, ще се видим следващата минигра. Уинър? Няма уинър. There is no one! Добре, ще се видим следващата. И ето ни следващата минигра. Аз съм без блок. Аз съм... Охо! Сети се къде ще се скрия. О, yeah, fuck yeah. Ако успея до тогава преди да ме намери тъпия сикър. Тъпия сикър. Пея си като някакъв педал. Няма, бавам се хора. Така. Не съм на яко място, ама ще видим. То. Не, аз. Много приятна обстановка, хора, както виждате. Хоре. Така, ще съм ето тук. Кой се сети? Просто ми кажете, кой ще се сети точно и тук пък да провери? Никой просто няма да се сети. Пък и тук е готино. Десембото. Така, този път дано да са солидна. 4. 5. Мъга, много тъп са го направили, като си мърдаш мишката, да не ти са солидва. Защото в предишния епизод, където бях направил, аз си мислех, че се бях солидно, но в истината изобщо не се бях солидно, защото беше напълнил с ваши коментари. Мъкни, човек, мъкни! Нали аз трябва да говоря? Еми, чакай. Беше се напълнил с ваши коментари, които ме поправиха. Виждам, че доста от вас ми гледате целите епизоди и забелязвате всяко едно нещо и това много ме радва. Много ме радва наистина, че забелязвате всичко, което става. Вече като са солидна мога да си мърдам мишката, иначе докато се солидвам нямам право да си мърдам мишката. Тук съм. Окей. О, меч. Меч, yeah, fuck yeah, niggas. Ще ми пише 18 лева на енчанта. Кое е до мене? Fuck! Shit! No. Не си учи, Петър. Омага. Фу е до мен. Аз. И аз го виждам. И аз сега го виждах. Не. Омага, аз ти казах какъв блок съм. Не. No. Без това още не съм сикър. Моля че са. Аз майта забелязах. Какво? Къде ме забеляза до кое? Дето беше близо до тебе, забелязах нещо необичайно, май тебе забелязах, не знам. Може съм се объркал. Еми, може да. Чай сега. Не се пак къса сикър ще дойда да проверя. Какъв е толкова се тия тук? Виждам Албиджих. Колко странни имена си купват хората, бе? Купват си акаунти с толкова странни имена, вместо да си купят едно пето. Някой го килнаха 2 пъти. Виж в чата. Shadow Walk. What the fuck? Spider has been killed.
А, той килна Хайдър и него го килна. Няко. Айде! А, не. Да. Давай! Кой това 18 на тебе? Кой лево ти е на енчанта долу? Това в XP. Къде бе? В XP бара. Кой лево пише? На мен пише 119. На мен пише 18. Това какво ли е? Не, бам се пише ми 9. Още 100 секунди, брат. 100 секунди. Още 100... Аре на 15 секунда бягаме и да се правим на перас. Не 15-та, 5-та. Но, 15-та, с 15-та Окей. се правим на педал. Приставам да те фанат и да те убия. Представяш си, две! Едно пъм Скина. убиват ме и да. Играта се обшеда. Омага. Оставим само 10. 100 секунди. Тия какво си вярват тук, че ще намерят нещо... да си вярват. Някакъв идол, омага. Двама са. Че аз да ги Ром пострес. 97. О, преминава. Ром... Ром 97. Ром или Рон? Ром. Виж таба, бе. Представяш Ето, някой виж, циганин да Ром си 97. Ром през 1997. Ром. Ром 97. Омага, аз съм заобиколен от сикари, че ако тук е един, При тук мен е няма един, никой. what the fuck? Еми, баси късметлията си. Аз тук съм заобиколен от скари. Останали сме 9 хайдера, които ние двамата сме... Тя 9, Димек 7 без нас. What? А, да. 50 секунди. Те ето го, как не могат да ме намерят? Жалки, бе, жалки, нози жалки. Никакъв шанс да ме намерят. Crossfire се беше скрил тук, аз търся, не мога го намеря. Човек вика ми пс, ей тук. Аз чивам, ама не го кивам, защото бяхме тим. Тим в хайф. Омага, някой ма килна. Еми, Стига, бе. Секунди някой ма килна, каре. Сега ще дойда аз тебе да килна. не! Don't do this! Don't do this! Ако No, ма пусне no. някой година. А? Ако ма пусне някой година. Няма да пусне. Да, И да те стига. пусне, няма да намериш. Бързо трябва да 15, отида 14, на това място. 13, 12, 10. Как успях на 9. последния момент и тия, бе, what the fuck. Аре, аз ще си бягам. Дали, фанети ма. Какъв тук блок иначе мръсно. си? Аз бях кабел солно. А. Чай, ако те намеря някъде. А, не, това е да, Оуил. това беше от тази мини-игра. Следващата. Да преминем. И ето ни И следващата така. мини-игра. Ето ни Ой, следващата мини-игра, да. И това е следващата мини-игра, дами и господа, където играем Hot Potato. И се надявам да не се падна с Hot Potato. Kermit Той с- plays Minecraft. Oh my god. Де го и кой ме че много съм скрева и ще му полисеш. Направо ка разправиш. Само да не ме намери някой Hot Potato. Cold Potato. Кот потейто. Hot Potato е Трябва да горещ намеря. картоф. Да. Омага! Мага, далеча. А, Петре Виерта. Той аз отдал на тебе. Това е буклук. Стреса. Бързо, идва, бягай! Омага. 4, 3, 2. Абе, буклук, къде има бу... Fuck it! Бягай! Не! Натиснах е без да искам. Маля, ако дядо играе тази мини игра. Представяш си. Видя, че е първия потейто. Да. Мисъл, Венера, те като го видят колко бързо се движи с бързи Да. рефлекси. Дядо играе хот потейто. Да. Шшш. Не издавай моята тайна. О! Фак! Бягам от тук. Колко останахме? Бягам 19 от тук. плеера ли е? Бах ти лайната. Така ще свършим. О, мага! Той е в средата, може би е там в средата в колата. Аз тук ще бягам, Джейг. Букук. И ти ли ме фашна? Ласките. Охо. Къде е това? Не. Диаманта, какво прави? О, мага! 10 коин с някакви. Вярно, че като цъкне, някой пич ми беше казал в коментарите, че като цъкне и вида. Не, кой стана? Абе! Това, кой ми го направи ти на мене, мале, ще еба огазо. Човек, мале, ако беше ход по тези до мене, ма беше килнал, омага, имам картоф в себе си, помислих, че някой ми предай картофа и се осрах. Да, в тебе, в тебе! В мене ли? Да! Бабузо, браво! Аз си го придадах да знаеш.
Ей, майка ти! Най-близо беше ме, брат, сори! Еми, най-близо ти мреш, не аз. Иди да ми го предаваш на мене, бази бенал. Предава нал. Те, къде е? Омага! Омага! Стига, бе! Сори, брат, да става по-забавно. Бягай! Бягай! Сега ще те опитам да спася. Бам! Не успя да го целя. Да, пак мене го оцелваш всеки път. Ба. Брат, близо си ми. Аз... Не мен, не мен, не мен, не мен, не мен! Не е за тебе дори, бе. Не мен, човек! О, мага! О, фак. Идва! Той сложи часовник, браво. Дължи времето. О, Петре. Мерси, че ме бутна да ме... Идва! Бутни ма! Аз съм за тебе. Къде идвам, бе? Чувах някакви полши. Последния момент го придаде на мене. Да не умря, бе? Да, умрях. Аз имам блайнднес, човек, и нищо не виждам. Умря, тролололо. О, мага, не! Не на мен! Не, Не! Нати картофа! Олет, мен! На 3, 2 и му го предадах и умря, човек. Вау! Това беше добро. Това беше окей, това беше... Много добро. Аз ще спетитвам тук. Не, картофа! Не, мене! Не! Бас, О, мага! Малечек! Вау! Омага, имам слоунес! Fuck my slowness! 8 плеера! 8 плеера, не!